Давайте всички Minecraft фенове и YouTube потребители. Аз съм Денър Гамер и снимам клип с на самостоятелна игра, трябвам соло, пратим на мен в интернет, е тук minecraftseeds.com или е нет, пробайте двете. Тук до мен е Emerald. На която е тук нещо друго. Бъде. Пока много готин и красив. А това е храз, бе. Ще някой живот. Аз съм без мода. Има само очи, аз слушам това. Що не си познава нос? Не, бъде приятел, пък я си. Защото не носим... Изкучва. Нямам ще скучва. Повече тук има мама. Бъде, как да разбере, че е пораснало? Тя се не разбирам от това... текстен пак. Как да разбере, че е дълго? Седно, дали това да не е нещо, кога съм гладен? Много бързо гръл. Защото тук е... Спасвявам. Гледай, гледай, съм... Гледай, за само Флинтъс. Това мога си го набави с тел тук, о. А той... За 5 Флинтъс... Един е манал ти без гирва, аха. Аз с 10 гирва мога да се събера това Флинтъс. Той е сега мина като Бойко Борис. Същия. Първото, което ще направя е крафтинг тейбъл и меч, за да убия нея кози. И да си направя легалци. Любимият Майнкрафт играч е да е мортал, трябва да гледа приплетеност, охотност. И е много смешен. Сега да си изберем една къща на селените. Или по-скоро да открадна. Едно и също. Мерси зомбите, че не нападат. А мерси селените, че се прекриват. Добре, че той макар съм хубава. Да се сети, че трябва, че има и много. Е, това ще има от къща. Вратителни са селенче. Аз малко ще ги убия и... Кой манка, пак бе, манка, ладони. Те се говорят, бе. Вече като му... Добре, я спирам на разговора ми. Не, не ру. Излиш. Клиповете няма да са повече от 10 минути, защото снимам с бандикам, а бандикам позволява само 8 минути и нещо. И затова гледам да се свърша дали по-рано. Почти си настоят всички другите епизоди. Ще покажем как се строя, ако не знаете. Това не е трудно. Аз по принцип, ако съм, няма село или нещо, не си градя къща. Еп, някога да си градя, ама в принцип не си градя, а аз си направя една в някаква подичиня на някакво хълмче. Взема да пробия с мога и то стане като пещеричка вътре и си живе. Ето тук ще ми е къщика, защото е хубаво. А, не може да, аз съм към това. Ще ставаш. Ааа! Аз ти съм. Аз ги сложа така. Ще тази да помеш. Ще трябва гълна са... Па. Имам две вълна. Той има и акация във гора, бе. Е, хора, аз там, бе. Оу! Май! Гад! Гад звучи като нещо, все едно ти си гад, ей. Знаеш, го другия мръз. Ще блъсна. Ставаш за рапа. Е, как? Най-добрия брат! Я вземи съди.
Вы, эту, звезды все равно прорасли. Прораснулись. Богдан помог. Представляете, на Майнкрафт нам поят печенька. Мог. Мог. Стись за голову. Двое на моем губ сыграл. Я разговариваю, буду все еще... Тут только бабочки не мысли. Я разговариваю, буду все еще один раз. Может, дыма до тебя... Под... Под 12 години. Не сможете здесь, когда гранили, не нам надо, когда мы запутили. Макар, ты не сможешь на 5. Давай. Не сможете здесь, когда гранили, не отчего что. Да, малко си падаме как обели, но... Всеки трябва да е по-малко от стълцата, да няма да интереса. Този пен, хуй съм. Сега си прави Филипа да не говори за мен. Ей, Филип, че и ти да си излад. Аз съм сребро, бе, как? Пак си скъп. Да, бе, Авраам. What is this? Съжалявам, не говори от... Бабе, че си. Съжалявам, не говори овчи, се казва, бе. Авраам е... Ти си от Аврама, бе, Аврамин. Ти си лютъл, бе, папа. Ти си от лютъл, бе. Ого, това е сгодна сделка. Правилно, тебе няма да убил. Само ще удар. Не. Има изгодна сделка, иначе да правим се кол за един смарак. Това всичко е. Дива ли за кактус? Шида за кактус, има май шида за тръстико. Е, там има много крави, ама... Нормалко мач, приключваме. Да. За минута. Съжалявам хора, какво да правя бандик, ам снима само 10 минути. Вече каза. Да, ама... Да поясня, вече да поясня. Това беше... Не, шшш... Имам минута още. Тък му да стигне до кучата. Ми да. Не, аз само ги насаждам, те и слушам. Това беше урока за начинащи. Да. Добре, чао на всички YouTube потребители, да ви харесва клипа. Ако ви и се хареса... абонирайте за канала.